Здравейте, здравейте, молци и моми, аз съм Джеймер, а това би трябвало да е през записа на епизод 8 от поредицата ми на Inquisition, епизода, който нямаме абсолютно никакво аудио. Сега би трябвало всичко да е наред. Играх си, видях каналите. И сега би трябвало всичко да е както трябва. Добре. Аз ще се опитам да не се размотавам особено много този път. Опитам да мина епизода колкото се може по-бързо с идеята да запиша още един тази вечер. Но дали ще стане, да видим. Така, тъй като аз обичам да се размотавам. Първо имаме насам да трепяме магиосници. I sense magical energies ahead. The mages cannot be far. Предполагам, че епизод ще излезе на местото на 9, като година, в който трябва да излиза, понеже не мога да го включа с задна дата. Ние реално какво ще направим? Ще изпълним тук тези задачки, които са. Тоест сега ще разбиваме мейджорите, ще дойдем тук. Ще довършим тези задачи, ще затворим рифта, ще вземем кемпа. Миналия презапис дойдохме до къде беше? До тук. До този рифт, за да видим, че всъщност е 12 лева и че ни е прекалено далечко и бихме тук супер много мечки. Така че това реално сега ще си го спестиме. И предполагам, че с това наистина ще стане доста по-къс, като да направим записите. Валей! Точно падна. Ух, не си виждам тупа. Така. Надявам се нещо не стига веят. Но тук не ми така ще тега да ви кажа. Чакай, този път. Не се тега. Да, пак падна бе. Шало, бате, ставай тук да си биеш. Топа къде изчезна. Аз на къде е живял, в къде отия. Бате, како. Трябва да пие полшен бързо при това.
О, магиосниците! Едва ги изтърпахме. Я малко се умълчах, защото ми беше някакво напрегнато станало тук. Така, важното, че ги изтърпахме в крайна сметка. Сега тук да оберем каквото има за опиране. Мисля, че ще няма да е лошо да се върна аз до кемпа, обаче да вземе поушени си хилна. А, да, и да изчистим инвентара, че е препълнен. Това го забравих, че го има като проблем. Аз се го забравям това като проблем. По-скоро някакви аксесуари, ако има, да освободим малко место. Някой от пръстен, че случайно да е паднало сега? Не. Всички си имат коланче, пръстен, че обаче ще нямат и... Добре, тия колани също мога да ги щупим. Тия колани ще ги щупим. Въпросът е, Royal Elfroot различно ли е от Elfroot? Да. Явно да. И сега видях, че тук има нещо друго за събиране, което по-рано сме изтървал. Оникс, взимаме го. Съм изтървал водата. О, взимаме. Що е благороден елфруд, как да не го вземе? Така сега от тук ще дойдем и ще дойдем сам. Окей. Тук ще дойдем, ще продадеме. Тук ще се киваме, ще напълним полшените. Ще освободим инвентара и отиваме нагоре. Я видим сега има нещо интересно. Пусме в една линия. Това е за една ръка. За една ръка, значи Касандра. Така, слагаме то меч. На нея тя има щит. Нейният щит е същия като това, който всъщност не е паднал. Така. Няма нищо, кой знае какво. Има някакво оръжие, което не е лошо спрямо демиджа. Но е за 9 лева. Някой лева сме? 6 лева. Не мога да стигнем скоро. Така, став. Добре. Има някакви дагери, които ще запазиме. Лъковете ще ги продадеме. Щитовете ще ги продадеме. Тези оръжия ще ги продадеме. И голяма част от тези оръжия ще продадем. Така, сега разгледам обаче броните, как стоят нещата тук с тях. Това е Resistance. Харесва ми. Само го. То се отнася до някакви магиоснически роби. Май нямаме.
Willpower. Magic Defense. Нещо остава Cold Resistance. Мадам, вие нещо се облечете с нещо друго. Пък за 9 плео. Варик, ти моето момче. Защото за нея няма и за нас няма, но въпросът е за Варик има ли нещо? Това е неговото доста... екстра. Това ми харесва повече. Това ми харесва доста повече. И как му стои. Това ми е много нежно, да го кажем. Не ми стои както трябва. Сега продаваме всичките там джънкове, мънкове и така нататък. Продаваме всичко в общи линии, което не е синьо. Помните, също го правим с оръжията. Така. И тук има нещо за продаване, също го продаваме, обаче няма. Видим обаче има ли нещо за купуване. Рецепта за гранати, не ме интересува. Добре. Продавах се отдиква место. Поправих малко инвентара. За жалост нямаха ще някакви знае какви неща, които да си купим ние. Какво се прави? Тук има някакъв шарт за намиране. Отиваме да си го вземем. И този епизод, ако фане да е порядка на 30 на минути, ще е много готино. Защото ми се ще да се качи и да се обработи доста бързо в тубата. Но сигурно няма да успея чак с 30 минути. Абе, 10 минути ще спестим. Той миналия беше някакъв много дълъг, също беше нещо от сорта между 40-50 минути, може би към 50 по-скоро. Сега... След първо да минем през удивителния. Този индивид тук го бях забравил. Watch yourself. Bandits up ahead. Or something anyway. They're blocking the road. Разкажи ми за тях. What can you tell me about the attackers on the road? Several groups. Some of them with bows. They've got better armor than most around here. It's too many for us. If you head out there, careful you don't get flanked. They don't take prisoners. Може да не са бандити. You don't think they're bandits? Bandits wait until people are vulnerable, then hit them fast so nobody escapes. These bastards show themselves too early. They care more about driving people away than taking loot. They're either stupid, or they're more than just bandits. And they're too well armed for stupid. Окей. Thanks for the warning. Сега тия са некъде насам, нали? Към кемпа по-скоро. Значи първо ще дойдем за рифта. Да затвориме. Там също трябваше да има някаква задачка. Горе не съм се качвал. Може другото мисля кораб в... за... Или пък се качвах. Ето тук горе. Качвах ли се? Не се качвах. Не значение. Ако не съм, сега се качил. Добре, съм се качил. Може само аз се бия. Може само аз се тупам. Другите ще не се тупат с мене. Или тук нападай по мен. Така.
Това даже не се опитам хубаво да достигна. Ще оставам моите да ги оттрепат. Too many refugees out here. Reminds me of Kirkwall during the Blight. Сега, затворихме тука. Това е обераме тук в отива по замъка. Насам трябва да има един удивителен в тази къща. Може би първо отиваме да вземем удивителния. Да make quest. Тази задача няма да мога сега да изпълниме. Ще трябва пълно там. Не свършим тази работа. Или пък може би беше тази. Не. Не можем сега да изпълним. Как скачваме тук? Трябва да има стълба някъде. Но тук мога ли да се покатера? Ето е стълбата, обаче не говорих за тази стълба. Уф, паф. Тук, ето и стълбата. Ето за тази ставаш долу. Знаете ли какво може да направим нещо, което аз в миналия епизод не направих? На този епизод може да го свършим. Можем да дойдем насам. Насам мисля, че замъка. Редклиф. Миналия път забравих за това. О, сте тука. They said they were sent by the Maker. It's a miracle. It's common sense. Now we can all pull together, like the Red Cliff of old. Да, тия минали път ги намерих и пак така се бях издадал. Шваме натупваме тук едни бандюги. Господин бандюга. Господин бандюга. Кажи баба тенки. Ти стрелци много ден ще карал, бе. According to my research, the ancient elves may have set up wards near. If we can find the artifacts they used, it may help strengthen this area against tears. Така, това е плестен един полшън, после се върне насам.
Тук ще дойдем да помогнем елфи. Тук става елфско девойче. Peace. I am no danger to you. My name is Miris. By your weapons, I see you come ready for battle. Perhaps we face a common enemy in these demons. Какво правиш тук? Are you fighting the demons on your own? Fighting the demons is pointless. There will always be more, and I have no means of closing the rifts. But I have heard of elven artifacts that measure the veil. They may tell us where new rifts will appear. I was not expecting so many demons, however. I believe one of the artifacts is nearby. Can you help me reach it? Да, That sounds worth ще investigating. помогнем. Thank you. It shouldn't be too much farther ahead. Thank you for joining me. I do not think I could have done this alone. Как се озова тук? How did you come to be here? I was, first of Clan Venen. I left in service of my clan and saw that great tear in the veil on my journey. I know more of magic and the veil than any Shemlin, so I hope to help. Maharal, Dalen. We should keep moving. Използвах в момента си налея водичка. Сега, тук ни трябва господин We'll need focused magical energy to get by. Соас. You, Flathead, can you manage it? Той чистиш тази работа. Ако не вземе да сгива. Така, другото, което ще ни трябва. Пак господин Солас да запали ето този мангал. Айде, запали. Sense elven magic somewhere nearby. Ду. Сега са There. то If we огън. activate that crystal, it should react to the strength of the veil. Зелен, аз ми ще споменах в един друг епизод. И трябва да спираме такива руни, защото само тогава се вижда, когато ги сетим с този магически огън. А това е The квест, wards are което трябва да helping to изпълним. strengthen the veil. This area should be safer for travelers now. Well, that should prove useful. And it seems the ancestors left something for me as well. Interesting. I believe our alliance is concluded. Go in peace, stranger. Това е много тъпо, че мога да попитаме Солас. Аз минали път това не го забелязах. И директно казах чао. Питаме Солас. Mahalani, Maglandeval, Via Enasalin. Perhaps you're right. Here, take it. Go with Mithal's blessing. Хванахме някакъв амулет. Найс. Така, това пак не ми трябва. Я видим, амулетов пауър хванах. Това е само за Солас. Господин Солас. И какво абилити притопихме? Абилити поинти притопихме. Това е много тъпо. Нищо не е по-добре от
без ability point, защото най-накрая си хванахме Blizzard-а. Миналия път не го видях това нещо, че можем да го питаме с лос и реално този медальон го изтървахме. Този път, значи за късмет, ако тъпо, нали, за нещастие е гадно, че трябва да презаписваме епизод, обаче пък поне изводихме сметка, че хванахме самолет. Например, Blizzard, бебата. Така. Засмях се, защото това миналия път го гоних до другия лагер на бандитите. Той такъв се тръпа назад, както сега. И моя пичага ходи зад него. И такъв се опитва да го удари, и да го удари, то направи една крачка назад и не мога да почне пак да го преследва. Ти не ги чета, защото пред по-много съм учил. Ето ги господата бандиоги, бе. Коста, бабунчета. Бабадунчета. Без пак. Ай, приключиха курсите. We could make camp here. Йеп, това ще направим. Ну, значи, тук сме господата кемпери. Това минали път съм го изтървал. Не съм. Сега стих. Сега насам имаме малко и железо. Няма да ходим там много, но ще направя един такъв sneak peek. Само ще погледна, защото насам има дракон, който ми е извън левела. Тук искам да обера ресурса, който има. Събира, ейте го, господин или госпожа дракон, който или която няма да трепеме сега. Като е лево 12 бата. И ще ни изпрежи гъзарите. Така. Така, това при дракона мисля, че беше. Сега. Струва се, че ще е по-добре от тук да се върне. Тук изглежда по-близко, обаче трябва да заобикаляме повече. Но и ще е промо тук.
Да се върнем да завършим онази задача, да отидем, или поне да се опитаме да отидем към Ред Клиф, защото може и още да не можем да го направим това нещо. И след това ще отпътуваме от тази територия и се връщаме в Хелън, замъка ни, където реално ще приключи епизода. Ще говорим там с Варик, ще говорим с Касандра. И... да, ето така. Bandits ahead! Къде е? Значи нещо... нещо... Кьоров ли си? Аз съм Кьоров. Ето Кьоров. Привидеха се бандити, бата. Няма бандити. Не, аз сериозно не ги видях бандитите, не знам къде са. Must be something here. Let's look around. Хубаво меч. Blizzard очаква да е доста по-ефективен. Може би като го апгрейднем ще стане по-добър. Is it true that the entire dwarven economy relies upon lyrium? Mostly. We've got the Nug market cornered as well. And the dwarves of Orzammar have never studied lyrium? If they have, they certainly haven't shared anything up here. Why? It is the source of all magic, save that which mages bring themselves. Dwarves alone have the ability to mine it safely. I wondered if they had sought to learn more. The folks back in Orzammar don't care much about anything but tradition. Да, джавките са доста традиционни игри. Чува се ли този разговор би се състоял, ако бяхме избрали принца в единицата? Защото по принцип там в постът историята разбираме, че всъщност той се опитва да разчупи точно традициите и статуквото в прикючетата и вкарва доста иновации. За разлика от Хамимонт, прикючето, което реално избрахме в единицата, което е доста по-закоровяло в старите обичаи. Ако приемем, че си спомням, че лорда, който сложих, се казва Харимонт. Може и нещо друго да беше. Oh, Maker be praised. What did you have to trade? Може ли да се влезем в тази мелница? Не, нали? Имам леко спомня, че може да се влиза. Ама кой знае от коя игра е този спомен? Леко игра с мелница. Така, тук слезем надолу и да си изберем нашото човече. Добре. Това и да исках. Не ще го направя толкова добре да падна точно при ключежето. Много яко също стигах до Ред Клиф, обаче май сега няма мога влезна, нали? The village is off limits. There's been too much fighting between Templars and mages. Take it elsewhere. Къде са инквизиторите? We're not with the Или Templars къде е or the инквизицията? mages. Да, т.е. We're agents ние of the сме Inquisition. инквизицията. A We are, Canary. we are. Right. An
then I'm the Queen of Antiva. If you're from the Inquisition, prove it. Until then, the gates stay closed. Няма да правим проблеми. We're not here Няма to да cause пуснат. trouble. Then you can leave. Easiest way not to cause trouble, isn't it? The gates stay shut until I get orders otherwise. Move along. Тръгваме си. Very well. We'll leave. Andraste protect you, traveler. Ами това, което можем да правим по тази територия към момента. Явно. Тук е дракона на шиния тегъл, насам също тези рифтове са за по 12 лева. Са тегави този изключително. Всъщност за този май не съм сигурен. Ама май той беше 12 лева. Или пък беше 10. Пак ми беше висок лева и беше тегъл за бия. И няма смисъл да губим време. Така, отиваме към Хян. Отиваме си в знак. Тук трябва да се случите ни неща. За ще да спомням точно какво трябва да се случи, но още не е да ни се отключи играта. Още да кажем, че не е започнала. Като хората самата игра. За да се случи, трябва да се случи някакво събитие. Сега не съм сигурен, че точно Касандра... Не като да имаш такъв много голям избор, но за сега ще кажем, че тя е впечатляваща. You're kind of a force of nature, aren't you? When I need to be. It's impressive. You flatter me. Но в играта няма I'm много trying. избор за Did I do the right thing? романс, така да го кажем. Имаме What I have set in Касандра, motion here could става дума за destroy everything I хетеро have revered my романс. whole life. One Имаме day they may Касандра, write about имаме и me as a тази... traitor, a mad woman, a fool, and they may be Не сме right. да се кажеш, как се кажеш, не си спомням тази счетоводителката. Какви са твоите вярвания? What does your faith tell you? I believe you are innocent. I believe more is going on here than we can see. And I believe no one else cares to do anything about it. They will stand in the fire and complain that it is hot. But is this the Maker's will? I can only guess. Казах, че съм избран. You don't think I'm the herald of Andraste? I think you were sent to help us. I hope you were. But the Maker's help takes many forms. Sometimes it's difficult to discern who it truly benefits, or how. Какво ще се случи след това? What's going to happen now? Now, we deal with the Chantry's panic over you before they do even more harm. Then we close the breach. We are the only ones who can. After that, we find out who is responsible for this chaos, and we end them. And if there are consequences to be paid for what I have done, I pay them. I only pray the price is not too high. Трябваше да го направиш. You didn't have any choice. Didn't I? My trainers always said, Cassandra, you are too brash. You must think before you act. I see what must be done, and I do it. I see no point in running around in circles like a dog chasing its tail. But I misjudged you in the beginning, did I not? I thought the answer was before me, clear as day. I cannot afford to be so careless again. Рано се уча. Can't say I'm not grateful to hear that. I can be harsh, I know. You've said you don't believe you're chosen. Does that mean you also don't believe in the Maker? Аз съм Конари, помниш. You're asking me? You're not a follower of the Kyun. You could be. I suppose it doesn't matter now. I have to believe we were put on this path for a reason, even if you do not. Много интересно, защото Now it simply миналия remains път to see тя по where същия it начин leads каза, us.
You could be. Може да бъдеш, или може да си, но прекъсна по същия начин. Аз реших, че може би нещо се е бъгнало. Обаче сега виждам, че реално си е така гътното начин. И пак не разбрах какъв може да съм. Тук нямаме нищо като удивителен, но все пак ще минем за да го затрием от лицето на картата. То. Така, да. Сега се поговорим с Варик. Ще го разпитам някакви работи. Имам въпрос за Холк. Така. Съдбата на Орсино няма абсолютно никакъв смисъл, което е абсолютно вярно. In the book you say that first enchanter Orsino turned himself into a giant monster made of corpses. Независимо дали се съюзира с темпларите или с магиосните, след това печално вие се трансформира в този abomination. Не знам. Няма никакъв смисъл. Ти си се обрекул и ти си измислил битката с Аришок, нали? There is no way Hawk really could have killed the Arishok. It would have started a war with the Qunari. I was told later that the Qunari disavowed his actions. Apparently the Arishok didn't get permission before he attacked Kirkwall, and the Qun didn't want another exalted march. When they finally sent a ship to haul the Red Dreadnought away, they just said, "We will never speak of this again." As far as I can tell, that's the Qun's version of an apology. Ти си приятел на... къде са приятелите на Холк? Where are the rest of Hawk's associates now? Meryl decided to look after the elves left homeless by the fighting. She's done a pretty good job of keeping them away from the mages and Templars, so far. I guess she has plenty of practice avoiding stupid human battles with her old Dalish clan. Fenris has kept himself busy, hunting down the Tevinter slavers who came south to prey on the refugees. I'm not sure exactly where he is at the moment. You can usually follow the trail of corpses, though. Isabella went back to the raiders. She's calling herself an admiral now. I don't know if she's actually in charge or just has a really big hat. Might be the same thing, honestly. Sebastian went back to Starkhaven. I'm sure he's boring all sorts of people there. Hawk's brother Carver is still in the free marches, helping the Kirkwall Guard keep order. Aveline is still guard captain. I'm pretty sure Kirkwall would fall into the sea if she quit her job. Need something? Чакай, ние са питахме ли още някакви работи? That's a pretty common reaction. Go ahead. Carry on. Май го разпитвахме малко и за него. Имам личен въпрос. Can I ask you something, Varric? You want to talk about me? I'm flattered. Also inclined toward extravagant lies. Откъде познаш Касандра? How do you and Cassandra know each other? You heard about the Kirkwall Chantry being destroyed? The guy responsible used to be a friend of mine. The Seeker had questions about that, and I had answers. Откъде си? You from Ferelden? Orlais? Free marches, born and raised in Kirkwall. And despite whatever you've heard, no, Kirkwall's not that bad. Какво правиш? I'm not clear on your line of work. You're a merchant? I'm a businessman. My family has a seat in the Dwarven Merchants Guild. Merchants buy and sell goods. Businessmen buy and sell stores. In my spare time, I manage a spy network, and occasionally, I write books. Не можеш ли да вършиш работа на Лилиана? If you've run a spy network, why is Liliana our spy master? To be honest with you, she's just a better spy master. Yep. The truly great ones can keep their distance. They don't get attached to their people. Me, I always wind up babysitting my informants and worrying about their families. We're in better hands with her. Разкажи ми за арбалета. Where did you get that crossbow?
I've never seen one like it. Bianca? She's one of a kind. I got her off a guy in Darktown. Took me a week to pry his dead fingers off the stock. Защо Бянка? Who is she named for? I can't tell you. Що не? And the reason for that is... Complicated. It's the one story I'll never tell. We just have to leave it at that. Това е всичко за сега. No problem. Предполагам, че може да го разпитвам още някакви работи. Can I ask you something, Varric? You want to talk about me? I'm flattered. Also inclined toward extravagant lies. Но не. Thanks, Varric. No problem. Видях долу, че можем да го питам нещо за лириума. Разкажи ми за червения лирим. The red lyrium we found at the temple seemed to upset you. My brother Bartrand and I sort of discovered red lyrium during an expedition in the deep roads. We located an ancient thaig, so old it barely looked dwarven. There was this idol there made of it. Bartrand brought it back to the surface, and, well, everything's gone downhill from there. Какво е по-точно? So what is it? Just another kind of lyrium? The red stuff is lyrium like a dragon is a lizard. It's not just a different color. It has a whole host of weirdness all its own. I've written to every mining cast house in Orzammar. No one's seen this stuff before or knows where it came from. Да, червения лирим е доста опасен. Какво може да прави? What makes it special? Regular lyrium can mess you up pretty badly, but you have to ingest it for that to happen. Red lyrium messes with your mind when you're just near the stuff. You hear singing, get violent, paranoid, and then it does creepy shit. Makes things float, brings statues to life. It also turned Kirkwall's Knight Commander to lyrium. Everyone's been kept at least 100 paces from it since. Защо е бил в храма? How did the red lyrium get in the Temple of Sacred Ashes? I don't know. So as far as I knew, the only piece to make it to the surface was destroyed. And the location of the thaig it came from is a secret. Did someone find more of it in the deep roads? That's not a cheery thought. Това е всичко I за think сега. that's enough on red lyrium. Yeah, not really my favorite subject. И така. Добре, поговорихме си добре с Варик. И тук сложихме край на миналия епизод. Мисля, че говорих с тази. Не съм говорил. Не съм говорил. И тук сложихме край на епизода, защото забелязах, че можем да говорим с Лиляна. После видях, че можем и с други наши хора да говорим тук в района. И реших, че тук е добро место за слагане на край. Преди да минем да говорим с всички и да видим какво подявалите се случва тук пред тази врата. Ами добре, това ще е всичко за този 8-ми презаписан епизод. Надявам се да ви е харесал, пожелавам всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.